17 май. Присъстваха много деца и родители, които с желание се включиха в спортните и развлекателните игри. Бяхме осигурили награди за най-активните, а на финала всички се почерпихме с сандвичи, безалкохолно и торта. Това са кадри от традиционният вече спортен празник от 2011 година. Пак игри и забавления. През 2010 година в продължение на близо месец работихме по отбелязването на Международния ден за борба с наркотиците и наркозависимостите. По традиция в сътрудничество с партньорите ни, членовете от комисията. Кампанията се проведе в 3 етапа, като закриването й съвпадна с 26 юни, деня за борба с наркотичната зависимост. Първият етап даде старт на подготовката. 9 членове на младежката организация участваха в тренингово обучение, водено от тренера Пламен Василев. Под формата на игри, решаване на казуси, дискусии и лекции протече обучителният курс. Във втория етап на кампанията приложихме знанията си в учебни часове. Пред аудиторията от свои връстници проведохме на свой ред обучение в училищата. ОУ Христо Ботев, село Левка, ОУ Капитан Андреево, село Капитан Андреево, СОУ Желязко Терпешев, Любимец, СОУ Доктор Петър Берон, първо ОУ Иван Вазов, ПГССИ Христо Ботев, ОУ Любен Каравелов. На празни се оказаха опасенията ни на млади обучители дали ще бъдем приети на сериозно от учениците, дали ще се получат часовете, как ще се представим. Оказа се, че методът ученици обучават ученици работи ефективно. Получиха се дискусии и във всички училища целта ни беше изпълнена. Децата и юношите се интересуваха най-вече за периодите на пристрастяване, начините и ефективността на лечение от наркотиците. Стана ясно, че някои от децата познават употребяващи дрога. Кампанията ни беше закрита на 26 юни по един шумен и уместен начин. Хепанинг с участието на мажоретките от 3 възрастови групи към спортен клуб Изида Юнак събра съгражданите ни на входа на общинския пазар. Там накратко запознахме присъстващите с кампанията. Танцувахме и раздавахме брошури и флаери, предоставени ни от местната комисия. Следобед на същия ден в залата на общинската администрация пред специално поканените представители на общината и училищата, пред родители, приятели и гости презентирахме дейностите си по 3 етапа и официално закрихме кампанията. В навечерието на учебната 2010 и 2011 година организирахме литературно четене под наслов "Да бъдем приятели на книгата, знанието и светлината". Поканени бяха хора от различни възрасти и професии, всеки донесе своя книга, а който нямаше интересно четиво, му предложихме наша. Така вървяхме заедно, макар за час, из необятните и красиви фантазии на книгите. Това четене се повтори и следващата година, така че вече се превръща в традиционно. 1 декември – Международен ден за борба с СПИН. Във връзка с това раздадохме брошури, осигурени от местната комисия, както и презервативи по централната улица на Свиленград и по училищата. Пред своите връстници от ПГССИ Христо Ботев и СОУ Доктор Петър Берон, мажоретките представиха подготвен специално за повода танц. Станислав Маринов от младежката организация изпя няколко авторски песни. Гвоздият на кампанията бе огромният розов презерватив. Тази година пък се включиха съвместно с местната комисия в антиспин кампанията "Ето така". А за 1 март украсихме мартинско дърво на центъра. Миналата година пък поставихме големи мартеници на входа на пазара. И нищо, че сенеграчани решиха, че художничката ни Елена Делибозова се украсила чудесно терасите. Важно е, че доставихме радост за празника. Следващата година очаквайте нова изненада. Следват снимки от Великденския базар. Вкусните неща, приготвени с помощта на родителите, много бързо се продадоха и изядоха. Танцуваха мажоретките и, разбира се, като на всеки празник, играхме хора. В началото на лятото на 2011 година младежката организация стартира работа по проект "Равнопоставени и заедно".
Дейностите се финансираха от Българския фонд за жените и бяха част от инициативата на НПО за равнопоставеност между половете, за промяна на стереотипите в ролите на жените и мъжете, както в социален, така и в битов план. Сред дейностите по проекта бяха обучение на две целеви групи – тренинги, семинари, както и приобщаване на обществеността към идеите на Българският фонд за жените чрез спортни инициативи. Колпоход, поход по екопътеката в село Мезек. Изпълнението на дейностите по проекта стартира през юли и приключи в края на ноември. Като заключителен етап включи обучението на ученици от техни връстници. Целта бе да се осъзнаят и да бъдат преодолени стереотипите в поведението на хората от различен пол. Виждате ни тук в акция, участваме в кампанията да изчистим България. А това е най-обичаният празник – 1 юни. Малките ни посрещнат с искрена радост и ние ги радваме вече 2 години с балони, клоуни и балони. И бомбони. При едно от честванията на смъртта на Левски бяхме организирали състезание викторина с ученици от СОУ доктор Петър Берон и основно училище Иван Вазов по въпроси свързани с делото на Апостола. Сега ви предлагаме няколко въпроса от различни области, подготвени ни от Николай Михайлов и Атанас Кирезиев. А сега да видим кой колко познава града си. Кой е първият кмет на Свиленград? Очакваме отговори. Точно. През кой век е построена тракийската гробница в село Мезек? Преди Христа е. Тракийската гробница в село Мезек е построена през 3-4 век преди Христа. Каква е дължината на старият мост в Свиленград? Малко нагоре. Надолу. 305 метра надолу. 295 метра. Коя е първата църква в Свиленград? Коя е първата църква в Свиленград? Име? Кога Свиленград е освободен от османско иго? Дата? Правилно. Колко пъти е опожаряван Свиленград? Правилен отговор. Кой известен български писател е преподавал в Свиленград? В кое училище е преподавал Вазов? Правилен отговор. Кой е най-високият връх в областта на Свиленград? В община Свиленград. Правилен отговор. Правилно. Кой кмет е управлявал най-дълго градът? Правилен отговор. А от коя до коя година?
Откъде идва името на Свиленград? Правилно. Избройте две предишни имена на Свиленград. И второто, правилен отговор. През коя година е открит първият паметник на героите от Штурма на Одрин? Парка се намира. Черният паметник, който се намира в парка. Малко нагоре. Да. Кой е бил основният поминък на хората след освобождението? Правилен отговор. По време на коя война е освободен Свиленград? Правилен отговор. Благодарим ви за верните отговори. Добър вечер и от нас. Сега ще ви разкажем за любимата ми тема – международните обмени. Първо, какво е младежки обмен? Младежкият обмен е проект, който събира групи млади хора от поне две, но по-често от повече страни. Предоставя им възможност да дискутират различни теми, като същевременно научават за страните и културите на другите. Всеки младежки обмен се базира на транснационално партньорство между две или повече кандидатстващи организации от различни страни. В зависимост от темата на обмена се планират и изпълняват различни инициативи. А какво е младежка инициатива? Това е проект с активно и директно участие на младите хора в дейности, които те сами са планирали. Той им дава възможност за инициативност и изобретателност в приложение на идеите на младежите, които се включват директно и работят активно по проекта. Първи му обмен за младежката организация в състав Николай Гарев, Марина Генова, Ваня Ангелова, Петя Димитрова, Даня Фучижиева и Мартин Григоров, следя Мариана Апостолова, участваха в международен обмен граници в Айселстайн, Холандия, от 25 юли до 2 август 2009 година. В партньорство с младежки организации от Турция, Гърция, Финландия и домакините от Холандия, в рамките на една седмица те работиха по темата как конфликтите от миналото са преодолени в рамките на Обединена Европа. Разположен до немско военно гробище, домакинът Айселстайн и младежкият център там им предложиха дейности, чрез които се запознаха не само с трагичната съдба на войниците, погребани на огромната площ край града, но и с възможностите чрез спорт, културен обмен и общуване да се постигне приятелство. Създадените приятелства спонтанно предизвикаха младежите да потърсят и възможностите за продължението на проекта, т.е. обмен в Финландия следващата година. Младежите представиха резултатите от работата по проекта и споделиха впечатленията си в малката зала на сградата на общинска администрация. За 3 години сме участвали в 15 международни обмена. Общо 50 са младежите от нашата организация, включили се в тях. Някои са участвали в повече от един обмен. Любо ще ви запознае накратко как протича един обмен. Заповядайте, господин Апостол. Добър вечер и от мен. Първо да кажа, че сме подготвили в презентацията снимков материал от всички наши обмени, на които сме ходили, затова докато говоря, снимките ще вървят на презентацията. За страничния наблюдател един младежки обмен, понеже съм го чувал от личен опит и знам какво се казват хората, това са едни младежи, които пътуват из Европа, правят се разходка, екскурзия и се прибират. Нали? Това е общото схващане на страничния наблюдател. Всъщност, младежките обмени, те се осъществяват по програма на Европейската комисия Младежта в действие, при което групи младежи от различни държави се събират заедно на едно място, работят по една обща тема, която е предварително зададена от домакина на проекта, прекарват заедно времето си, комуникират помежду си, обменят опит, обменят идеи, разбират за начина на живот на другите и в същото време пътуването и елемента на екскурзията не се изключва от това нещо. То е част от младежкия обмен, но не е основното. В този ред на мисли един обмен
продължава обикновено между 7 и 11 дни, най-често. Като в този период от време първите 2 дни са изцяло отдадени на запознаване между участниците, прекарване на време заедно, игри и дейности, които са насочени точно към това да научиш името на другите, да свикнеш да комуникираш с тях. След тези първи 2 дни следва момента, в който се работи наистина по темата на самия обмен. А темите могат да бъдат много и най-различни. От опазване на околната среда, през спортни дейности и дейности на открито, да се стига чак до европейските институции, каква е тяхната роля, с какви неща се занимават всъщност, осъзнаване на гражданската позиция на младежите и много други теми са възможни за такъв младежки обмен. Друго, което мога да ви кажа за младежките обмени е, от тук присъстващите, от младежката организация говоря, ще помоля в момента да се изправят тези, които са били на младежки обмен поне веднъж от младежите. Сигурен съм, че всеки от тях може да говори с часове за преживяванията си по време на един такъв младежки обмен. В този ред на мисли правя аналогия с времето, в което аз бях ученик на техните години, което беше преди 10 години. Да си помислиш тогава, че един млад човек на 18-19 години може да излезне, да пътува в Европа, да се среща с хора, които са на неговите години, които имат различен начин на мислене, различни, може би, ценностна система, култура и всичко това. Поне за мен беше немислимо тогава, не съм го правил и затова съвета ми към тях е да продължават основно да учат езици, защото това е нещо, което отваря много врати. Не говоря само за английски, но то е основният език на комуникация. Да учат езици, да бъдат активни, защото бъдейки активни на местно ниво, те могат да бъдат активни навсякъде, защото това е една гражданска позиция, да бъдеш активен и да работиш за това, което се случва около теб, да не бъдеш един просто свидетел, да участваш активно в нещата, които се случват покрай нас, в нашето общество. Смятам, че достатъчно поговорих. Моята така не молба, по-скоро от тук присъстващите гости, родители, ако някой от вас примерно иска да сподели някакво мнение, било за нас като организация, било за обмените, без значение, защото ние цял вечер говорим, нали, и представяме, но е интересно и от другата страна, това е вашата гледна точка на всичко това, което ние правим заедно. Така че ще бъде интересно според мен, ако някой има желание, ако няма, си продължаваме по нашия сценарий. Благодаря ви.
Почти във всеки обмен групите правят културна вечер на страната си. България представяме с традиционните носи, ястия и танци. Предлагаме ви да видите как. Така, както знаете и сте чули, ние обиколихме доста страни. Но, както Любчо вече ви каза, мисля, ще скажа по-лесно, не ходим в тези страни само на разходки, а ходим по тези европейски обмени. И освен на обмените да действаме по тяхния проект и по зададената цел, ние имаме и още една задача – да представим нашата красива страна България. Това най-добре се получава, когато вкараме нашите гости чужденци в една традиционна българска обстановка. И ги каним на нашата традиционна вечер, която сега ще ви покажем.